болен и днес е в болница. Ние искаме да го посетим и да му дадем сладки, но там има пазач и не ни пуска. Така че ще търсим различни начини да пренесем тайно сладки неща в болницата, без да разбере пазачът. И така, нека да започнем с първия начин. Първо ни трябват якета. Ще го носим. И сега какво правим, Сташ? Ще сложим чипсовете и желираните бомбони тука, в корема. И сега ги събираме. Чудесно! И сега закопчаваме якето. Добре, Стас, ще ти вземем коли на раменете. Виж, ту! Добре съм. И тук също. Така, сякаш имате много силни мускули на раменете си. Разбира се, че имам мускули. Имам бирено коремче. Също така, Стас, ще ти сложа пуканки в корема. Хайде, ще го направим така. Чудесно! Сега, закопчайте си якето. Сега сме готови да влезем. Хайде! Да тръгваме. Стоп, къде отивате? Къде отиваме? Искаме да посетим по-малкия ни брат вътре. Да, точно. Но знаете ли, че сладкишите са забранени? Да, разбира се, че го знаем. Нямаме сладкиши. Добре, влезте. Той си тръгна, Димон. Хайде да влезем вътре. Ох, Стас, Димон, това ли сте вие? Да, Одисей, виж какво ти донесохме. Донесохме ти много сладки, Одисей. Момчета, след като това е забранено, как го направихте? Беше лесно, Одисей, защото сме GL армия. Сега яш. Чудесно! Браво, Стасе, това проработи. Браво, Димон. Сега с какъв друг начин ще влезем вътре с лакомства? Мисля, че имам идея, виж. Опа! Здравейте, майсторът дойде да ви оправи лампите. Вижте. Кой майстор ще пренесе сладкишите там? Ще видиш. Тук имам инструментите си, а отдолу ще поставим сладкишите. Браво, Димон, ти си умен. Знам, можем също да сложим сладки в каската ми. Какво чакаш? Хайде, сложи го вътре. Хайде, да тръгваме. Добре, стига толкова. Сега това приключва. Сега затваряме и това. Чудесно! Сега сложи нещо и в каската. Нека видим дали могат да се поберат желирани бомбони вътре. Вкарай вътре. Обличам го и край. Готов съм. Късмет, Димон, нека видим как ще минеш покрай пазача. Да, хайде. Здравейте! Къде отивате вие? Аз съм електротехник и имам работа. Ме извикаха за стаята вътре. Никой не ми каза, че ще дойде електротехник. Не знам, това е ваш проблем. Аз имам работа и трябва да я свърша. За съжаление не мога да те оставя. Добре, но ако пациента пострада, защото няма ток, вие ще бъдете виновен. Не искам да е моя вината. Но трябва да проверя какво имате вътре, господине. Да, няма проблем, погледнете. Виждам, че имате инструменти. Добре. Заповядайте, господин. Чудесно, благодаря. Леле, много трудна работа имам аз. Одисей, дойдох. Кой сте вие, господине? Аз съм Димон и ти донесох сладкиши. Вау, Димон, ти си много умен! Донесох ти и любимите ти желирани бомбони. Имам ги тук вътре. Това са любимите ми, благодаря ти, ще ги ям, дай ми ги! Вау! Вижте! О, аз съм много добър. Това поработи. Стас, защо си облечен така? Защото, Димон, аз съм чистачка. Окей, разбрах. Както разбрахте, момчета, в моята моп имам желирани бомбони. Добре, Стас, късмет. Половината от вас, които ни гледате, не сте се абонирали. Защо? Това е измама. Абонирайте се, за да ни помогнете. Но вие ще бъдете и първите, които ще гледат нашите нови видеа. Здравейте, трябва да вляза вътре, за да почистя. Да почистиш с какво? С моята парцалка имам заповед да почистя вътре, защото е мръсно. Каква е тази метла? Никога не съм виждал толкова малка. Защо мирише толкова сладко? Защото сложих хубав ароматизатор, за да ухае приятно стаята. Сигурна ли си? Защото искам да го ухапя. Не. Не мога. Не. Това е сладко. Не са разрешени сладкиши тук, както добре знаете. Махай се от тук сега. Съжалявам. Ох, приятелю, номерът ми не сработи. Успокой се! Губещ! Просто се успокой сега! Димон, добре ли си? Защо ме удряш? Братле, аз съм боксер. Какво общо има боксерът с това, което правиме днес? Гледай, Стас, къде ще сложа сладкишите? В ръкавиците ми.
Не знам дали това ще проработи, пробвай го! Да вървим. И така, слагаме вътре сладкишите. И сега ще го облека. Хубаво, закопчавам го. Сега ще облека и втория, нали? Чудя се дали той ще те пусне да влезеш с боксовите ръкавици. Не се притеснявай. Ако охранителят не ме пусне, тогава ще го набия здраво. Добре, Димон, късмет, какво да ти кажа? Хай! Не ме бийте, аз съм доктор, не съм пазач. Аз съм професионален боксьор. Какво искате? Искам да вляза вътре. Влезте, но без сладкиши, моля. Без сладкиши? Какво каза? Нищо. Сладко, но само не ме докосвайте, моля, минете, господине. Добре, шегувам се, нямам бомбони. Хайде! Заповядайте. Одисей! Ела, свали ми ръкавицата! Перфектна! И тук имам нещо за теб. Близалки! Близалки, благодаря, Димон! Моля те, Одисей, бъди добре! Easy peasy lemon squeezy! Димон, за да видиш колко лесен ще бъде моят план. Стас, мислиш ли, че сега имаме Хелоуин? Димон, като ме види така, със сигурност ще се изплаши. Той ще се оплаши. Стас, шегуваш ли се? Мечът дори не е истински. Няма значение, Димон, важното е да го изплаша. Ще сложа първоначално сладкиши тук вътре. На моя щит. Точно така. И след това ще взема един сникърс и ще го сложа зад меча. Добре, върви, късмет. Харесайте, за късмет. Браво, пич! Страхувам се, много ме е страх. Не разбрах, шегуваш ли се? Господине, Хелоуин свърши. Какво правите тук? Аз съм спартанец и искам да премина. Можете да преминете, но не трябва да носите сладки със себе си. Така е, отивам да мина. Какво е това? Маска! Да видим и тук. Това какво е това? Махай се от тук сега. Загубеняк. 1, 2, 3. Не влязох. Разбира се, червей, защото си неудачник. Остави го, Димон, защо си облечен така? Виж какво имам тук. Медалите ми. Вау! И тук имам моето ниво. Димон, не съм сигурен, но късмет. Благодаря. О, да! Защо се смееш, червей? 1, 2, 3, внимание. Страхотно, сега ще мина. Влезте, но без сладкиши става ли? Лут ли си? Аз пазя твоята страна, а ти ми казваш без сладки неща. Извинявайте, много съжалявам, моля минете. Разбира се. Стани, внимание. Да, капитане! Донесох ти шоколад. Страхотно! Много благодаря! Не се тревожи, имам още много подаръци за теб. Вау, браво! Ти си най-добрият, Димон! Знам, благодаря. Вкусна! Здравейте! Премина ли? Разбира се, че преминах, защото съм готин. Браво, Димон! Правиш ме горд! Благодаря. Ти как ще влезеш вътре? Аз тук ще отворя куфарчето си. Вадя парите навън и слагам вътре чипс. Слагам и шоколади. Слагам желирани бомбони. И след това ще сложа парите отгоре. Така че сладките да не се виждат. Добре, добра идея. Браво, браво. Димон, отивам сега да правя бизнес. Добре, продължавай. Браво на теб. Ти си тарикат? Господине, кой сте вие? За твое добро е по-добре да не знаеш кой съм, защото ще се забъркаш. Добре, влезте, но какво имате тук вътре? Сигурен ли си, че искаш да видиш какво има тук вътре? Да, със сигурност, защото е забранено да се носят сладкиши. В нашата болница... Ти сам си го избра. Не видях нищо, заповядайте. Влезте. Точно така. Пичове, този човек е много опасен тип. Ела, малки Одисей, дойдох! О, Стас, ти ли си? И кой друг мислеше, че е? Разбира се, аз съм Стас Папа, мъже! Виж какво имам тук! Какво имаш вътре? Пари! Остави парите, Одисей! Виж по-добре какво имам вътре за теб. Имам желирани бомбони. Вау, това е лудост! Вземи, всичко е за теб, братко мой! Благодаря много!
Easy peasy lemon squeezy. Браво, Стас! Аз имам още по-умна идея. Кажи, Димоне! Ще взема всички сладкиши и ще ги сложа в кутията. И ще кажа, че това е поръчка за моя клиент. Димон, това сега е много крайна идея. Знам, помогни да ги сложим всичко вътре. Чудесно! Отивам да доставя поръчката. Тази идея е най-лудата от всички. Чудя се дали ще се приеме, да или не. Да видим. Имам поръчка за Одисей. Вътре ли е? Да, но какво имате вътре? Защото сладките неща са забранени в нашата болница. Не знам какво има вътре, но е поръчка и трябва да му я доставя. Може би трябва да го отворим и да видим какво има вътре. Не, това не е правилно, това е забранено. Ще ни заведат в съда и двамата след това. Не искам да вляза в затвора. Влезте! Одисей, имам поръчка за теб. Какво има в поръчката? Какво има вътре? Погледни. Какво?